Че те да я знам, малко. Стига да идей. Не. Да, сериозно. Да, не. Хвали малко и аз, как се няма един тел. Няма да има мъка. Не давам, аз не давам мъка. Само красота. Не, не. Не може повече от това. За 2 секунди, бе. Айде. Докажи се, една минута. Калин, една минута снимам. Да не заблъснеш. Една минута има. Ай по-бързо е, Калин. Стига ли, престанете. Добре, и аз като ще ви правя, мислих да махам и масата. Свърши записа. Аре, Ванка, дай газ, бе.